В днешният епизод ще се бием насред океана на парче лед, като когато някой падне във водата и се задържи достатъчно дълго там, замръзва. След което ще се бием на подводница, която пък бавно и бавно потъва, докато не се удавим всички или няма победител. След което ще бъдем разделени на два отбора и ще трябва да се хвърляме с бомби, за да взривим базата на другия. А накрая ще играем нещо като хендбол, само че с електрическа топка. Колко победи ще направим и как ще се справим предстои да видите. Вие ако желаете още на Party Animals, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сите всеки ден. Да ви напомня, че днес ще бъда наживо в стрим канала, линк към който ще откриете долу в описанието. Лайфът ще започне към 17.30, така че ще ви очаквам. А сега ви пожелавам приятно гледане. И не мога да си спомня как се разбираеш. Как се дигаше. Чакай, аз те обърках. Аз съм блокирания, чакай бе, мани се бе! Аре спри! Ама пич, ти защо? О, мемуно. Я, умирай. Той се опита да ме завлече със себе си. Не, аз се помня въобще какво. Два поредни нокаута! Брат, аре бе! Е, не, ти не можеш да оцеляваш толкова дълго! Няма играя, бе, пич! Как оцеля? Моля! Добре, приятели, ти тогава ще нокаутирам, ти като не искаш. Аз трябва да се върна обаче на терена. Нямам оръжие, тя двата гърфил да са взели оръжия, бе! Нека дърна игра, гадна малуна! Внимавай тогава! О! Малко се подхлъзах. Внимавай, бе, те си да ти ме кампат, не мога се дигна дори. Чакай! Ей, това е много силно, трябва да го взема. Не, така, взех го. Тигана е най-силното. Да, да. Ей, сега гледай. Като знам кой е много силен. Ай, гледай. Ма брат, виж ги прасетата! Помощ! Чакай! Бия прасето! Ела тука, бе, мечо! Аз уморих, стамината ви свършва много бързо. Не мога, бе, аз бягам по. Уби Гарфилда! Така, плувай! Помощ! Не, бе! Помощ, бе! То се самоуби за мене! Монстър, кажи ми, че си жив. Добре, ще ти помагам. Браво, бе! Стой! Убивам! Браво на маймуната! Орангутан! Само лек не съм оранг. Това ми първи баланс го убил. Да, знам. Аз имам това. А, добре, ти ги. Не, той е го... Монстъре! Абе... Маймуняк! Еба ти божата кравичка, твърде сме близо на спаунера. Така. Е, това е мега счу... Мале, тоя го взе. Няма игра. Така. Не, далеч от мен. Чай да те фърля с това. Не, стига с тия рибиме да падам помощ, това се помощ. Събуди се, заек. Така, добре, буден съм. Виж го то сняха с нинджакото помощ! Ай! Бате, за какво бе? Мръсен букук! Тук виждам едно прасенце. Лягай! Приятелят му нидва. Добре, замръзна. Оу, въй, това гръмна много близо. Лопатата е счупена. Трябва да я взема. Всичко, което се въртиш с удара, е тук. Помощ, прасетата ме направи. Опитвам се да я... Този ми я... Пусти ми лопата. Брат, замина лопатата. Арбалета. А, ударите ме с риба, не, мъртвя ме удари с риба. Спокойно. Пето, нокаутирам. Спокоен. А, ведуза, на това не ми трябва. Чакай. Не, работи. Този го нокаутирах. Помоги ми, пази ме. Помощ! Мале, добре, убих го тоя. Едва му оцелях. Малко да пострелям, аз си вика. Не нокаутираха помощ. Чакай, спок. Удари го, бутна го. Добре, Гарфилда. Удари Гарфилда. То замръзна. Удари го. Изхвърли го. Утрето. Утрепаха кутрето. Взимам това. Падна.
Чакай. Ай, хлъзнаха ме. Държи го, държи го. Стой. Аре бе. Убих го, убих го, убих го. Браво бе, монстъре! Браво бе! А така, давай, давай. Към следващата победа. Да, айде, монстъре, айде, монстъре. Така, един и шибах. Не. Ба, веднага съм във водата, защото някакъв нищото дойде да му удари. Ела, ела, ела. Аз не мога да се кача, не разбирам как да се кача. Пази си стамината, ако няма стамина не мога да се качиш. О, този си изхузи. Не, не мога, аз умирам. Да, играй най-тъпото нещо, няма да игра повече, не получавам. Стига бе! Айде, мой. Не, този ме кемпи. Няма игра! Така. Не може ми държа да се кача, аз имам стамина! Имам стамина пълна почти и не се набира, то се набира и се изпуска, бе, пич. Оп! Еба ти гнусната хумия, бе. Нокаут съм. Не! Изкара ли се, бе? Ай, куче, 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 кучево! Как се набра? Ето и така май прави моби. Добре, готово, готово, така готово. Така не мога да се набере обаче. Картата е отвратителна. Няма повече да те слушам за гостите. Най-тъпата карта. Моя не мога да се набере, моя не мога да се набере. Удари го с риба, бутна го, бутна го. Браво, браво, браво. Убих го, убих го с рибата. Сега няма да се качи. Опа, долу! Сега ще хвърля риба на тези деца, които да се качат в кислота. Чай да ги изтупам! Ето, Гарфилд да се качи. То взе опата. Първи го риба на Гарфилд. Рибата го прескочи. Без... Тя дори не се яви на терена. Вау. Много здрави. Дай вас. Чакай. Риба, внимай. Добре. Давай ти си, бат. Оп. Браво. Yes. Кой замръзна? Хайде! Ну заяц! Ну погоди! Джи-джи! Мачкай! Мачкай. Какво бе? Смачкахме ги. Само аз съм на подиума. Два-двете последни игри нищо не може да направя. Ела за снимка, ела за снимка. Аз съм преди на снимка. Аз съм най-отгоре. Върках горилата. Ти си до мене. Нокаут, нокаут. Да изхвърлим рибката. Да изхвърлим и потока. Този заледява. Внимавай да не се отрепем. Не мене. Заледиме. Щупиме, щупиме. Мале, станахме всички на... Ти като удръш и се само замразяваш. Помощ! Този вълка е мега щупен. И това оръжие, щита. Чакай, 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 спувам. Това имам стреличка в ръчичката. Вместо да трепяме вълка. Гледай, гледай. Тука ракетата... Мале... Ракетата го нокаутира, добре. Той да. Е бумеранг, помощ. Щях и аз да умра, защото я видях. Бих го, бих го. Нацепин! Нацепин! Бързо, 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 искам да пия нацепин. Мале... Пием. Хвърли го. Взимам това. Пази се да не те... Махни се оттам, махни се! Мастър се оръжие. Няма оръжие. Трябва да се катерим нагоре. Да. Ето, виж го какво правим, бъл. Чакай, брат, чакай. Да играем. Утрепах един. Вълка се качи. Добре, не, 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 сега че аз го утрепах. А, качи не, се, лад. Добре, давай, катери се, катери се, катери се, че е време. Но той ме видя, че не мога да се катеря. И джи-джи. Оп, добре, горе съм. Идва още една кулка. Леле, пропуснах с удара с глава. Утрепах го! Не се хваща! Не се хваща, не може, не се катери, няма как. Айде, аз се прецаках. Учивка тука, доколкото може. Така. Горе съм. Ето бе, качи се. Да, то път става. Блъснах го, блъснах го, дори не го, а не. Чакай, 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 аз ще го бия. Какво правиш бе, пич? Ето, ето, гетвам се. Добре, еми, джи-джи, ау. Приспаха ме. А ти живи си? Да. В смисъл, да, знам, че си жив, ама... Опитват се да ме отрепят, аз се катеря нагоре. Аз държа още вълка, потъваме за... Браво бе! GG, браво, браво, браво. Отигам. А брат, най-много ме ти от това, като някой успее да се завърти моментално. Мръдни се, мръдни се, мръдни се от това. Стой!
изкари се, бе, акула. Брат! Е, отиде ти. Бия се отзад с брат ми. Просто тия малка. Избяга. Свърши ни стамината и на двамата. Ей, сега обаче... Ей, сега обаче ще стане страшно. Леле, ракета! А, монстър е... Дай, шивай! Шивай, бе! Внимавай да не шипнеш мен. Така. О, ракета. Внимавай, не ударихте! Да, брат, но хакираха ме, защото се опитах да те доджи и не ударих вълка. Умрях. Изтупах единия. Ракетата го изстреля! Охо! Той го пише аут. А, той му удари в гръб. Потъва, потъва, потъва. Катери, катери, катери. Абе, аз ми чука. Катери се, зарежи го. Имам да убия вълка преди това. Абе, нямаш да убиваш никой. Как се пуска оръжието? Еф, еф. Катеря се. Добре, аз съм горе. Този потъна. Те всички потъват. Ето ме. А, удариха го с риба. Найс. Чакай. Чак. Той. Брат, краката са ми много бъгави. А, удариха го с риба и той другия. Уби го! С кой бутон беше главата? А, маус бутона по средата. Айде бе! Държи здесь го, я... държи го. Този умря, този умря, този умря. Държи го, държи го. Ти го държиш, ама трябва да излети. Давай, за! Държи го, държи го, държи го! Аз се катеря нагоре! Давай! Държи. Добре, браво, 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 браво. Спечелихме. За жалост не с битка, но спечелихме. Е как бе, аз се метнах и си повиртвах. Гляри как ме шиват с риби, бе! Не могат да ме убият. Аз съм Тарзан. Оп! Аз се още съм на това. Над ти една риба. Няма ли да потънете, бе? Аз потънах сега. Добре, GG. Монстър, трябва да спечелим. Добре, вълка го шипнах веднага. А, и мене ме шипнаха веднага. Какво правиш, бе, пич? Остави ме. Не, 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 това не трябва да пада. Това не трябва да пада във водата, това е много силно. Не, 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 оръжице, стой! Тиган! Няма игра, аз се направих на костенурка, претърколих се в помното. Пази се! Раздавам шамари. Вкарай го тоя в ракетата! Не мога, виж какво става. Къде си? Да, ще изстрелва. Добре, отрепах. А! Лопатата падна. Чакай, опитвам се да ги нокаутирам. Аз обаче паднах на плавника. Удари по дупето. Не припадна. Айде де! О, вой! Страйк! Хоумрън! Хоумрън! О, сай да мери, ще ми направят хоумрън. Аз почвам да се катерям. Добре, надвиха кулата, аз ще ги държа тия да не се качват отзад. Качвай се, качвай се, защото вече има един горе. Не, още не. О, прасенце! Идвам. Добре, нокаутирай ги тия другите са. Да, да, нокаутирай ги, те са... Мале, мене ме нокаутираха. Не, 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 не. Жив ли си? Не. Няма врат. Шибаната свиня. Едно към едно съм с нея, дай Васе. О, ударих я. Аз съм тотално стъкнат. Аз се боря за живота си, де, но... Потъвам. Потъвам! I'm going down! Еби, ще се опитам да ти помогна от... Цвета на духовете. Давай, печелиш го! Утрепах го! Утрепах го с рибата! Чакай, ще го утрепа и него. Утрепах го! Браво, мен? И двамата. Ама той потъра преди теб! Не е вярно, той просто наши изплува. Аз съм нокаутиран той. Браво, брасе! Мерси за рибата. Да няма беше пуско, ще да спечеля сам. Вау, рибата! Рибата!
Опа! Така, давай бързо, взимай бомби! Бързо, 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 бързо. Една бомба. Втора бомба. Ще има ли още? Изстрелвам. Пърлих е в ръката. Така. Идвам, летя! Прилепа, прилетя при тях. А, шибай ги там, шибай ги. Добре, бомба. Защо не сме им свалили кръв? Саботирай го, саботирай го, не можаха да ги изстрелят бомбите. Добре, добре, добре. Не стигнат до нас. Пак се изстрелват там. Чакай, а, свалили сме им. Изстрелвайте ме бързо. Чакай, чакай! Идват да ни саботират! Добре, браво, изстреляно е. Може да се саботира. А те могат да ни хвърнат бомбите в реката. Да знаеш. Така. Аре бе, пичи, скарай го от тука! 8 хелт съм. Две бомби и едно хелт свалят май. Давай, слагай, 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 слагай нашия! Браво бе! Ама едно ще дойде, само на бомбичка ми. Добре. Ти мога да я разкараш тук тази бомбичка. Няма. Ааа, свалиха ни много хелт. Какво прави това? Абе, брат, вие сте? Къде сте? Тук сме в базата ни. Защо сте ги пуснали просто да ги шибате? Просто ги метнете. Ох. Чакай. Тук стана с дарма. А, пак ми стрелят. О, не, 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 не. Майко мила, човек ще ни победят. Айде бързо. Ама те нашите... Не мога, брат, вие сте безполезни, вие не ги стреляте от те. Да. Айде нашите, хвърляйте бе. Така, изстрелвам. Добре, ето три бомби им донесе. Браво. Да, но ми свали хелт. Оле, ние сме на... Свали? Четири. Свалихме и много. Гаден поток. Аз се хванах някак си. Давай, четири бомби трябват. Аре, разкари се, бе. Брат, защо не умираш, гадна мечка смръдлива? Монстър е, трули ги там, бързо. Роля ги, аз се съм спирал. Вие кога ще вземете да... Да хвърлите бомба. Ето сега фърлям, фърлям. Ето. Изхвърлих две. Гадна мечка! Умри бе! Ма то назад ти се дърпало. Да. Да, първи във водата. Браво, браво, демидж, демидж, демидж. Още две. Чакай, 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 чакай. Бутнах патицата. Добре, добре, хвърлям, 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 хвърлям. Задръж бомбите, задържим бомбите, задържим бомбите. Задържим ги във водата, те не са ли да респаунват така. Да, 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 да. Задържим, да държа нашите бомби в това. Така, спасих. Добре, гръмнаха ни бомби. Браво бе, браво бе. Скерих, честно ти казвам. А, аз само да ти казах, хвърлих към 15 бомби сигурно. Е, браво, а ти ги хвърляш, аз не им давах да си хвърлят техните и държах нашите на тяхната база. Така, айде. Взимам топката. Давай, пазете. И гол! А, греда! Не, трябва да застанеш малко и да прицелиш. Е, прицелих бе, пич. А, би го, би го, браво. Давай, взима я. Насам, насам. Пазяте. Пазяте, давай. Давай, ти си гол! Гол! Ти ли си добре? Значи, че аз тя оцелих не, ама нашите са умни. Чай то да го убия първо. Давай, да, шибай, шибай. Е, сега ще се живя, давай, взимай ти. Добре, зехя, само ме пази. Пази ме. Мале! Как се раз... Мале, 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 мале. Гаскът, вие врата ще трябва да пазя. Да, нашите са лакоми да взема топката, пич. Вкарвайте, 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 сега ще гръмне. А не, то само един я държи. Удариха на мен, има... А, чакай, оба, видим партия, извиня. Е, ми не, брат, нашите... Не, не, няма. Е, бак ти гастритите са нашите.
чакай, ама то на нас ли ни вкараха? Да, на нас ни вкараха. Човек, виж как горитнах и не го оцелих. Yeah. И реално той я изпуста и я вкара. Не ми. Панах я. Добре, давай. Вкарваш. Изи. Браво, бе. Добре, че двама ми скочиха и ме хванаха. Той е пич. Той е пич, буквално ходеше покрай теб. Нищо не правеше. Да, защото като ходиш на зигзаг и като ти се клати в главата и го обърква много. Да, аз ще изчакам. Алелей, олелей. Не! Давай, дръж. Е, аз го дръннах, ама пак я вкара. Човек, защо когато защитавам, пичовете вкарват? Гледай сега. Тука не знам как не го оцелих и гледай сега. Да го хванеш. Ритнах го и пича я вкара. Еми, ти като горит нещата, той спуска топката в посоката на ръцете му. Текът се натам. Добре, този път защити го спешно. Пази се. Ох, ритнаха ме. Този ша... Не мога да стана. Вкара. Не. Браво. Котирка, наша вкара. А не, това е тия кермата. Те са много зле нашите. Нашите са трагични. А де е нашия другия? АФК. Ние играем в стрима. Вау. Аз ще му бия репорт. На кой? То само аз и ти играем. А не и другия. Уж. Дай, вкарай, браво. Репортни голста. Аз го репортнах. Така. Я ме апа къпич, то как да стане? Давай, браво. Гол! Айде! Ще ги обърнем! Ай като каралния малко. Аз изчаках всички да скочат и да си я взема просто. А, и аз така правя. Ооо, ти ще чупи на гръбначен стълпост. Давай, макар и човек по-малко ще ги пием. Това ще гръмне. Не! Земя. Давай насам. Бягай, защитавам те! Нокаутирах един! Не! Пак, сам си! Браво, бе! Ей, ако не те бива във футбола, тука те бива. А бива ми във футбола на тази игра, вот. Гледай само как го въргарах тоя. А тоя ти удари. Не ми я удари, аз я хвърлих и без това. Не знам какво стана. Каквото и да е. Но карахме така, че... Ох! Гледай, аз се поех, давайте си. Чакай. Аз още не мога остана. Не! Добре, спасих точно на гол линията! Не! Аз просто удрям всичко. Шибай! Не, избиха ми зъбите! Не, вкарах! Леле, монстър, не беше вкараш! Бягай, защитавам те! Убих един я! Давай, убих и другия! Майко, монстър! Не, не беше през зад гърба, затова не може! Защо? Давай, горила! Добре, чакай аз я взема! Не мога, аз съм про тебе! Вай! Фарах! Не, ще гръм! Бум! Добре, махна се! Давай, далеч са! Карвай! Браво, бе! Играч на матча! Нещо май ме мирише. Виж как тъпо я бях хванал, човек. Какво направи тука? Леле! За малко два пъти 360. Ох, има удари. Ти има да локотираш всеки път, като се опитва да хвана топ. Да, вкарай, печели. Браво. Дай му. Браво, бе. Как измъкнах тука между другото. Let's go. Не, как лекнах. Аз тука малко правих Shadow Fight. Добра игра. Дай да направим една готина снимка сега. Горе в левия гъл можеш да видиш таймера. Гледи горе в левия гъл таймер и гледи да си в кадър точно на това. Нашия безполезняк. Така, раз. Два, три, зеле! Айде! Ето ми изкара от кадъра. Ами аз съм с главата напред. Кой си ти от всички? Черната, сивата котка. А. С оранжевите очи.
Добре, аз съм изключително доволен, защото спечелихме повечето от игрите. Реално имаме само една загуба. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!